А сега да ви кажем каква беше същностната цел на експеримента. Тя беше следната. Искахме да видим и наблюдавахме при коя група кога ще се прояви жаждата, кога ще почнат да пият вода. И какво са установили, че след 25-30 години рецепторите закърняват. Един човек на 50 години, ако го питаш, ти жаден ли си в момента? Не. А истината е, че тялото му има нужда от вода, но рецепторите вече са се свили, те са изчезнали. А той трябва вече да му присъхне устата, но това е една от последните степени. И едва тогава да посегне да пие вода. А това е отново вътрешно насилие, което по трасето дава отражение. Един от най-големите бичови за възрастните хора, това е увеличение холестерол. Лош холестерол. Истината обаче е малко по-друга. Холестерол е вещество, което има за цел да предпази обезводняването на организма. В нашето тяло има иерархия. На първо място е мозъка. Той е 80% вода. Ако само с 1% спадне водното съдържание, приключваме. Филма спира. Докато едни кости, едни мускули, те са като магарета, могат да теглят. Те могат да издържат до 16% обезводняване. И какво става, когато човек не пие вода? Организма почва да дърпа от тялото и праща горе. Тук не трябва да мърда и на милиметър. Но когато вече запасите са намалели, организма дава тревога и почва да произвежда холестерол. Най-общо казвам, представи си холестерола като топчета пластилин, който запушва дупките на клетките, за да не загуби вода. Обаче този холестерол тръгва по цялото тяло. И тогава вече прави и белите по кръвоносните съдове, в кръвта. И дават един много хубав пример за един 80 годишен фермер, който имал на халството всеки ден да яде по 25 яйца, което е равносилно на смърт, понеже в яйцата има най-много холестерол. Но този човек е работил заедно с помощници си от сутрин до вечер, пиели вода на поразия и е нямал висок холестерол. Така че обезводняването е нещо, върху което човек трябва да се замисли. Въпреки че в йога се казва 8 чаши вода на ден трябва да се пият. То си има вече и изчислена така формула. Значи, когато е хладно времето, на 1 кг тегло, защото ние се различаваме и по тегло, се падат по 40 грама вода. Значи, ако си 60 кг, 2 литра и 400. А когато е голяма жегата, тогава е по 50 грама. Увеличава се. Няма опасност, ако пиеш повече, защото в организма си има се механизми, много бързо водата евакуира. Освен това, тя помага да се изхвърлят токсините. И още един момент, който е много съществен. Доскоро учените смятаха, че водата е само среда, в която се извършват различни химически процеси. Сега вече са доказали, че тя не само е среда, а тя и е химически провокатор на много процеси. Тоест, когато тя е в недостатъчно количество, не могат да се произведат много процеси, които са необходими за организма. Да, като заговорихме за водата, мисля, че вече е широко известен факт, че водата е носител на информация. Водата е и с най-голям процент в човешкото тяло. 75%. Знаете ли как стигнах до тази идея още като младеж? Не до това, което е стигнал Масаро Емото, понеже имаш, и той сега има доста пълни хора и се подлагат на някакви жестоки диети. Обаче гладуват 7 дена, после не само, че го наваксат, ами и слагат отгоре. И аз си казвам, чакай сега, защо така се получава?
Казвам, ние сме 75% вода. Вечерта спиш, става сутринта и почваш да закусваш. Казвам, чакай сега, щом ние сме 75% вода, то и означава, че ние губиме най-много вода. Следователно, ние имаме нужда преди всичко от вода. 3/4 вода и 1/4 храна. Но вижте колко е... колко има погрешни навици в нашата географска ширина. Първо се започва с закуска. Значи, какво излиза? Ти си загубил вода, а си даваш концентрирана храна. И организма се мъчи от тази вода да изтегли, от тази храна, извинявайте, да изтегли водата. Затова разумното е и 1/4 да ти бъде това, което приемаш храна, и 3/4 вода. При достатъчно пиене на вода, килограмите се топят. Ние засегнахме следващият въпрос. Става дума за храната. Начина, по който човек се храни, в частност в България, и влиянието му върху физическото тяло. До какъв момент храната е полезна и в кой момент става насилие за човешкото тяло? Аз обичам да правя паралел между това, което Изтока казва, и това, което Запада е достигнал чрез науката, а също и чрез това, до което аз съм достигнал. Когато се храним, ние всъщност вкарваме в себе си химически вещества. Никой не оспорва, че ако взема едно лекарство или пък взема наркотик, това оказва влияние върху химията му, биохимията му. Но някак си върху храната сме небрежни. Човек трябва да живее според препоръките на Хипократ, който казал, че не лекарство трябва да бъде храна на човека, а храната трябва да бъде лекарство. Много се е говорило и се говори за ползата от вегетарианската храна, от суровоядството. Безспорно това е така. Но проблема не е научен, проблема е личен. Защото на един човек може да му стовариш томове с книги, но ако той няма вътрешно желание да направи нещо за себе си, всичко е на вятъра. Правени са такива експерименти, за да докажат въздействието на храната не само върху тялото, но и върху психиката. В затвор, където само с тежки престъпления са били затворени, предлагат на една група от затворници да се хранят 6 месеца с вегетарианска храна и ги наблюдават. Не само физическото, но и емоционалното и психическото им състояние. И след 6 месеца се виждат такива промени в характера, каквито не могат да се постигнат и с превъзпитание. Защото ние сме химия. Каквото и да приемем, то оказва по някакъв начин влияние. В книгата си Затворът твърдите, че дишането, ума и пушенето имат тясна връзка. Нека по-подробно се спрем на това. Дишането и дейността на ума са тясно свързани. Значи, когато спим, ние дишаме по един начин. Сега като говорим, дишаме по друг. Когато сме радостни, дишаме по трети начин. Когато сме ядосани, по четвърти. Когато работим, по пети. Тоест, на всяко наше умствено или психическо състояние съответства определен рисунък на дишане. И колкото сме по-възбудени, толкова дишането е по-участено. Както и обратно, колкото сме по-спокойни, дишането е по-спокойно. Каква е връзката с пушенето?